Здравейте! Ултрабук започва да се превръща във все по-ключова дума в компютърния бранш напоследък. Laptop.bg ви показва днес в едно видео две серии на Asus. Това са K56 и S56. Сериите имат идентичен външен вид, който в голяма степен отговаря на определението Ултрабук. Моделите предлагат 14 и 15,6 инчови варианти на просторни като дисплей и клавиатури лаптопи, притежават голяма функционалност, но запазват сравнително ниско тегло и компактни размери. K-серията предлага стандартни твърди дискове за лаптопите, а S-моделите – хибрид между стандартен твърд диск и SSD. Корпусите са изработени от качествени и стабилни материали, които включват алуминий в капака на дисплея и дори фибростъкло в основния корпус на машините. Той пък е конструиран по познатия вече Unibody модел, изработен от малко елементи за по-добра и издръжлива конструкция. Предвид по-големия дисплей, нормално е наличието и на повече портове. Това са 3 USB порта, един от които USB 3.0, стандартен HDMI, LAN конектор, четец за карти памет, VGA, както и оптично устройство, имайки предвид по-големия дисплей. Както вече казахме, в серията може да намерите 14 и 15,6 инчови лаптопи, които предлагат лъскави дисплей. Резолюцията е стандартната HD Ready с 1366 по 768 пиксела. Имат, разбира се, светодиодна подсветка, а ъглите на виждане няма да изумят особено, но пък са приемливи, като традиционно вертикалните са по-добри от хоризонталните. От звука им още е доста какво да се желая, въпреки наличието на Sonic Master, колонките не са особено силни, а при увеличаване звуковите вълни забележимо се изкривяват. Техническите характеристики са впечатляващи предвид предназначението на моделите. Intel Ivy Bridge процесори, нисковолтажни, както и Nvidia графика и до 8 GB оперативна памет. Споменахме вече присъствието на SSD в S-серията. Това определено е удобно предимство за активно работещите на компютъра си. Предвид 4-те си клетки, батерията показа добри средни резултати. Тя има потенциал да надхвърли 4 часа в зависимост от натоварването и различните конфигурации, но все пак постижението ѝ е далеч по-ниско от това на класическите ултрабук модели. Клавиатурата и тъчпадът осигуряват необходимото удобство при работа. Имаме вграден цифров блок и островен тип клавиши за по-комфортна работа. В известен смисъл недостатък е липсата на подсветка на клавиатурата. Тъчпадът е достатъчно обемист, за да се работи относително спокойно с различни жестове, които също са поддържани. Сходен като замисъл и функционалности е Acer Aspire Timeline Ultra или M3. Там отново можем да разчитаме на алуминий в капака на дисплея и тегло между 2 и 2,4 кг заедно с видео, което има собствена памет, отново от Nvidia. Друг конкурентен модел е серията на HP Sleekbooks, 14 и 15 инчови модели отново, които обаче могат опционално да предложат подсветка на клавиатурата или пък липса на оптично устройство, което редуцира теглото и прави по-компактни лаптопите им. Asus S6 и K6 сериите са подходящи за хората, които търсят сравнително тънък и лек лаптоп, но пък имат нужда от по-просторен дисплей, клавиатура и тъчпад. Ако сте сред тях, обърнете внимание на тези серии, пълното ни ревю и тестове на news.laptop.bg.